Здравейте, приятели! Намирам се точно пред Министерски съвет и понеже следа с интерес новините, които се случват, новините от събитията, които се случват в България и по света, реших да споделя в рамките на 5 минути и днешните некои съображения относно международната политическа обстановка. Не се подвеждайте по заглавието на това клипче, не става дума за никаква политическа еротика, става дума за опит. Чий опит е по-голям? Този на Бойко Борисов или този на британския премиер Тереза Мей? Дискутирайки случая с Скрипал, който, срещу който беше извършен атентат, както много добре знаете, в Лондон, той беше в Солсбъри, той беше направен опит той да бъде отровен заедно с дъщеря му. И последвалите, според мен, изключително мащабни, дори бих казал несравними с нещо от така последните 100 години в историята, дипломатически действия от международната общност. В тази ситуация Борисов взе една изключително деликатна, наведена позиция, бих казал поза партер. Какво се случи на практика? Вчера около 30 страни, сред които България не е, изгониха близо 150 дипломати от своите страни. Борисов направи нещо различно. Той също изгони дипломат, но не от София, а от Москва. Отзова нашия посланник там, за да се консултира с него във връзка с политическите действия. Та, пак казвам, в този клип не става дума за политическа еротика, става дума за опит, професионален опит. В отказа си да предприеме каквито да било действия в знак на солидарност с нашите европейски партньори и партньорите ни от НАТО, Борисов заложи на своя опит като разследващ полицай. Предполагам, че имал предвид не своя опит от периода, който в България се нарича Мутренски, когато той беше в охранителния бизнес, шеф и собственик на фирмата ИПОН, а по-скоро най-вероятно залага на своя опит като главен секретар на МВР. И заради това Борисов казва, че така, съдейки по моя опит, богат, парафразирам го, разбира се, по памет пресъздавам думите му, но предпочита той, нали, да вземе по-изчаквателна позиция, както БСП, отварям една скоба, днес казаха, че те може ли да... Какви бяха точните думи? Значи, ако представила Великобритания доказателства, те може ли да си помислят едва ли не, нали? Така да направят някои отстъпки, да речем условно. Та, Борисов, злагайки на своя опит, казва, че предпочита да има доказателства и така нататък, и така нататък, защото много често, казва той, не това, което... Нещата не са такива, каквито изглежда, са малко по-различни. Това го казва Борисов като министър-председател в своя трети мандат, стъпвайки, пак казвам, най-вероятно не върху своя опит от мутренския период в България, когато той беше охранител от фирмата ИПОН, а по-скоро най-вероятно залага на своя опит като главен секретар на МВР. Обаче в този случай задаваме си въпроса, чий е по-голям опит на Тереза Мей или неговия. Нека си припомним, че в момента Тереза Мей е премиер, нали, това е факт, но тя в своята неотдавнашна политическа битност беше министър на вътрешните работи на Великобритания. Тоест Борисов йерархично, като опит, като експертиза и като действия, да не говорим и като мащаб, сравнено България спрямо Великобритания, със сигурност има по-малък опит от Тереза Мей. В този смисъл, лично аз смятам, че ако трябва да се доверим на нечий опит, това е опита на британските служби, в случая опита и на Тереза Мей, която преди да стане премиер беше вътрешен министър, а не на Бойко Борисов, чийто опит започва от мутренските времена в България, когато той беше охранител, и завършва с няколко мандата като министър-председател, минавайки през едно доста безславно време за МВР, когато той беше главен секретар, и свързаната поредица от криминални романи, които могат да бъдат написани за това време. Така че, ако така трябва да отговорим въпроса, чий е по-голям опит на Бойко Борисов или на Тереза Мей, за мен съмнение няма, че опита на Тереза Мей в случая е по-голям. И освен това, очевидно е, както и казах и вчера и оня ден при предишните си включвания по темата, очевидно е, че България взе една позиция, която в никакъв случай не е израз на солидарност с нашите европейски партньори и партньорите ни от НАТО, а по-скоро е позиция, в която Борисов се опитва да запази така добрия си имидж пред нашите съветски другари и в същото време, ако може, нали, да не е чак толкова наведен в очите на европейците,
и по тази причина отзова дипломат, но не от София, а от Москва. С това отговарям и на Румен Петков, който сутринта така говори в контекста на това, че едва ли на тези санкции са наказания. Ами не са наказания. Не става дума за съд, не става дума за разследване, става дума за дипломатически действия, става дума за израз на солидарност, и то солидарност спрямо служби, спрямо държава, чието служби са информирали своите партньори, своя премиер, а той е информирал своите партньори. И на базата на тази информация 28 страни към днешна дата, от които повече от половината са европейски, от Европейския съюз, гонат руски дипломати от своята територия. Така че това са тези 5-минутни съображения от днешния ден, свързани с това, чий е по-голям. Говорим за опит на Тереза Мей или на министър-председателя генерал-лейтенант доктор Бойко Методиев Борисов. Благодаря ви, че бяхте с мен. Продължаваме да си вършим работата и да следим новините с интерес. Лека вечер ви желая!